Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура управлява, развива и модернизира българските пристанища за обществен транспорт. 20 години отдаденост. Екип от най-добрите специалисти, смели идеи и ясна визия за тяхното реализиране. Главното управление на предприятието се намира в София, а в Бургас, Варна, Лом и Русе са разположени 4 териториални и 3 специализирани поделения. Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура се грижи за инфраструктурата и прилежаща акватория на редица пристанищни терминали по протежението на Черно море и река Дунав. Ние изграждаме, реконструираме, рехабилитираме и поддържаме пристанищната инфраструктура с фокус върху осигуряването на сигурен и безопасен достъп до пристанищата за обществен транспорт. Допринасяме за привличането на нови товари и повече инвестиции в индустриалното и логистичното развитие в непосредствена близост до портовете. Подпомагаме развитието на местната и националната икономика. Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура членува в най-престижните международни организации, свързани с развитието на водния транспорт. Пример за добре работеща индустрия, която генерира над 80% от товарооборота на едно пристанище, е терминал Варна-Запад, в района на който има големи индустриални предприятия, осигуряващи товари. През 2024 година удълбочихме района на пристанищен терминал Бургас-Запад и след откриването на новото дълбоководно корабно място номер 28 през 2025 година, в пристанището вече е възможно обработването на най-големите контейнеровози, влизащи в Черно море. Новият кей е с дължина 260 метра, а дълбочината на газене е 15,5 метра, което го прави най-дълбоководното корабно място в България към момента. Наред с черноморските, ние полагаме грижи за развитието и на речните ни пристанища за обществен транспорт. Благодарение на публично-частното партньорство между държавата и частния сектор, голяма част от пристанищата се превръщат в ключови логистични центрове. Предприятието подпомага Министерството на транспорта и съобщенията в дейността по концесиониране на пристанищни терминали. Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура внедрява надежни и иновативни системи за постоянен мониторинг и управление на трафика по водните пътища. Те позволяват следенето и координацията на всички операции в реално време, от товаро-разтоварните дейности до навигацията на корабите. Безопасността на корабния трафик е приоритет за нас. Екипи от специалисти осигуряват безпроблемното преминаване на плавателни съдове, ремонтирането и поддържането на пристанищни съоръжения и гарантират надежност и високи стандарти. Реализирани са редица проекти с европейско финансиране за укрепване и модернизация на инфраструктурните съоръжения. Благодарение на Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура, пристанищата ни отговарят на най-високите международни изисквания за сигурност и безопасност, екологосъобразност и ефективно управление на отпадъци от корабоплавателна дейност. Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура. 20 години успех и вдъхновение.